А сега, нека да помислим за хора, които според вас олицетворяват тези ценности, за които си говорим в днешната работилница. Хора, които примерно ни показват какво е то любов, какво е то прозрачност, общо действие. Кой какво ще ни каже сега? Може би баба ми, която олицетворява отговорност, когато нашите родители и се доверяват, че тя може да ни пази, когато, например, сме на пътя и си играем. Така? Може би прозрачност. Прозрачност? По какъв начин? И когато тя не крие неща от нас, дори когато не се кара, тя казва всичко, каквото мисли, а не крие нищо. И не бива да и се сърдиме за това, нали? Просто споделя онова, което е на сърцето и каквото е на ума. Дани? Аз свързвам моята баба с общото действие. Веднъж бяхме в градината. Там седихме картофи за зимата. Тогава изразихме общо действие. За да помогнем на баба, тата, аз, сестра ми и баба седихме картофи. Сестра ми копаеше дупките, баба ми слагаше тор, аз слагах картофите, тата ги заливаше и така. И така много бързо насадихме картофите, докато миналите години баба ми, като е била сама, тя един ден не е стигал да ги насади. А сега ги насадихме около един час и това много й помогна. А как беше реколтата? После имаше ли резултат? Да, имаше. Имаше резултат. Добре, страхотно. Имаше пържени картофи, имаше варени картофи. Добре. А за друг пример на общо действие? Сещаш ли се? Да, с училище. Тогава бяхме... Значи ние малките началния курс михме стаите. Големите батковци, те копаха дупки в земята. Какичките насаждаха храсти, рози, такива неща. Пети клас те сметоха отвънка целия двор и изчистиха. Така ние направихме училището по-добра среда за учене. Страхотно.